Здравейте! Предлагаме на вашето внимание страхотен 4-стаен апартамент в една от хубавите части на квартал Овча купел до метростанция. Това е входа на имота. Тук ще е асансьора, който ще спира специално на този етаж. Може да бъде кодиран тази площадка и входа е единствено за този апартамент. Влизаме. Един хол с страхотна панорамна гледка. Ограна от висок клас, хлъзващи се врати. Допълнително поставяне. Тук излизаме и се открива тази страхотна гледка. Тази тераса може да бъде използвана към апартамента. Както виждате, тук е направено и подготвено частта, която е задигната, да бъде приобщена към пола, за да стане по-просторен и функционален. От тук влизаме. Имаме една тоалетна за гости, родителска спалня, която пак е със френски прозорец до долу и гледка на юг към Витоша. Срещу нея разполагате с прекрасна баня и тоалетна, правилна форма. Тук имате ниша, която може да използвате и за мокро, и за складиране на вещи. Продължаваме. Първа детска стая. Която също гледаме тук. Страхотно изложение. И там минаваме на следващия етап. Ето, втората детска спалня. Тази спалня няма достъп на терасата. Тук има една баня, която и тоалетна, която обслужва тези две спални. Апартаментът е изградено подово отопление. Сградата ще бъде присъединена към ТЕЦ. Височината е близо 3 метра, което дава допълнително усещане за простор, светлина. И естествено, като допълнителна екстра е това, че разполагате с тази обширна тераса, която във времето може да усвоявате по начин, по който би ви било удобно на вас. Ето, тя се простира чак от тази страна. Може да се монтират барбекюта, неща, които да се ползват от бъдещите собственици. Терасата обикаля целият апартамент. И стига от другата страна. Ето ги. Едната спалня, втора спалня и холът. Ако имате интерес или нужда от още допълнителна информация, както и оглед, моля да се обадите на посочените в обявата телефони.